Здравейте, потребители на Буксизъм, аз съм Фария и това е втория епизод на как да се плетем потниче от ластичета. Необходими са ви вилица, кукичка, ластичета и кукичка, с която да завършите потника. Аз съм си оплел един и ще ви покажа как се плете. И да започнем. Значи слагате ластичето. Пак свободно го слагате. Правите го на осмица и пак го правите на осмица. Слагате... Така ли се получава? Така ли се получава? Да. Сега слагате свободно ластиче. Е така. След това от долното слагаме на горното крайче. Пак от долното на горното и така всичките. Аз ще ви обясня, после ще спрем на пауза. Слагате пак свободно ластиче. Пак от долното на горното крайче. Е така. И така всичките. Аз ще ви обясня и още един път. Пак слагате свободно и от долното крайче до горното. Да. И така правите последно, пак слагате. Само това да ви обясня и ще спрем на пауза. Ето ни отново. Вие ще се определите потника на дължината. Вижте, сега ще ви покажем как се получава накрая. Изкарвате потничето. Чакайте, да, изкарвате го. С куката вземате това. Да, и така го хващате и хващате и другото. Не мога да го хвана. Те. Хвана го. И така ви се получава накрая потника. Вижте, изглежда хубав и аз съм се оплел тук един. Ето го моя. За сега имам два потника. Това да бъде за този епизод. Да ви хареса, очаквайте трети епизод и чао!